Здравейте, Езикова! Добре дошли в нашия следващ епизод. Благодаря за цялата подкрепа до сега и за днес трябва да пазим тишина, защото присъстваме на пиесата на выпуск 2024. Хайде, нека да видим. Нашият първи гост днес е Константин Цолов. Благодаря ти много, че участваш в нашото видео. А може ли да разкажеш на нашата публика някоя забавна история от пиесата? Сещам се за една. Тя се беше състояла през втората пиеса и като цяло случи се следното. Когато Александър трябваше да си представя ролята, съответно той много се притесняваше. И много трудно трябваше да го разчупим. Минаха 4-5 пъти вече. Съответно господин Почко просто взе решението, за да го ядоса, му каза: "Абей, слушай ма сега, дебелак такъв, излизай веднага и казвай та-та-та-та-та." Всички се пръзнахме от смях. Саката, между другото, си изигра ролята перфектно и от тогава просто всичко се получи. Браво. А съжаляваш ли, че се записа? Не. Нашия втори гост е Йоана Петрова. Благодаря ти, че участваш. Можеш ли да разкажеш някакви гафове на нашата публика? То гафове по-скоро не, но нещо изключително странно, че на всяка репетиция без изключение се чупи нещо. Миналата репетиция имаме една маса реквизит, пълна с чаши отгоре. Не знам как хванаха масата, не знам. Обаче горната дървената част си остана в ръцете. Всичко се изпочупи надолу. Имахме сигурно 15 чаши стъклени или там какви са от реквизит. В момента сме точно може би с 9 останали. Какво ли не друго се чупеше? Короната сега по време на репетиция се щупи нещо. 3 пъти повтаряхме, за да може да я оправят. Не я оправиха. Наистина няма нещо, което да не се е чупило или късал, но се справяме се някакси. Доколкото знам, се щупиха и столове. И столове се чупиха, в следствие на което имахме паднали актьори. Ако трябва наистина да сметнем цялата цена на всичко, което сме щупили, наистина просто по-добре да се тръгне в момента. А успявате ли да импровизирате след като се случи нещо такова и да спасите положението? След може би 30 минути смях, 30 нали преувеличено, обаче след много смях, успяваме се някак си. Става, имали сме невидима пушка, имахме една пушка, която действително първи път я донесохме, какво стана после нямахме. Чукахме се така с нищо в ръцете, с някакви други телефони се използваха за какво ли не. Важното е човек да има въображение, се оправят нещата се някакси. В крайна сметка съжаляваш ли, че се записа в пиесата? Изобщо даже не, това наистина си е преживяване. Струва си напълно човек да се запише, наистина е нещо странно. И аз си мислих първоначално, че човек трябва да поеме наистина огромен ангажимент за това, обаче то действително пиеси минават супер бързо, човек научава, в смисъл не разбира кога времето минава и просто всичко се научава супер бързо. Привикна. Абсолютно и наистина си струва, опитайте, няма да съжалявате. Благодаря ти много. Не сме с... Аз съм Александър Илиев от 12 Б клас. Благодаря, че ни уважи. Ще ни разкажеш на нашите зрители кой е любимият ти момент от пиесата? Любимият момент от пиесата е, когато след нова година се бяхме събрали всички, целия състав или екип. И господин Плачков, който организира пиесата, беше купил баница и още там сладки за почерпка и всички се събрахме и преди да започнем се почерпихме и се сближихме още повече. А съжаляваш ли, че се записа в пиесата? Не съжалявам, че се записах в пиеса, даже съм много щастлив, защото аз от минали години знам, че има пиеса и винаги съм искал да участвам в нея. Благодаря, че гледахте това видео. Моля, харесайте го, абонирайте се, оставете някакъв коментар и не забравяйте да споделите на приятел. Надявам се да ви харесало и очаквайте следващия епизод.